Здравейте, пак съм аз, правим паркур трикчета. Започваме, това е Дичин. Да, Дичине. Чакай. Бе, чакай, дялне. Тук да скочи ти, бе. Шабан! Изпуснах си ръката. Сега, Лаура! Снимай! И ще правят. Коста. Така, Стефана. Аре, дойка. Дойка, я направо иде се превъртваш, ще стои тук, къде се хващаш. Сега, как да казваш това? Абе! Айде. Сега съм аз, дръж. Такова ми дадеш? Стана, дръж. Ерма машина! Ерма, дай една! Айде. Айде. Айде, дойка. О, мен! Как си, брат? Направи флик. Джали! Заден флик можеш? Дочи, я снимай! И за сега чао, ще снимем друго продължение на паркур. Вече пак сме ние, второ продължение. Това са братята, цепят мрака. Как си е, Дочине? Добре. Ти, Джани? Екстра съм, как сте? О, късмет. Нали, стинка, започваме. Така, Ай, късмет. ще започнем с загравка. Почвайте. Ай, чисто. Айде. Ще чукаме психопат. Свърлен назад, бе. Направете... Айде. Аз нямам шапана. 3, 2... Браво. И аз искам аз да птам, брат ми. Отка. Искам тук да се скоча, да се залетя. И Дичин ще ма снимам и аз да видя кому е. Айде! Айде. И се хвърляш? Да. Аз ще направя ласно един. Това са най-големите страхливци, вижте. Те са най-смелите, никой не може да ги победи. Браво е! Нарека Марса. Сам ти ли ще покажете на хората? Покажи, Берджане, покажи си нещо, цялото. Да, имаш ли още дъвки?